президент, каква трябва да бъде позицията на страната ни по кризата Украина-Русия? Рискът от ескалация на този конфликт е реален. Но Европа в никакъв случай не трябва да става заложник на украинската вътрешна политика и амбиции. И затова е важно да разберем, че ние нямаме интерес от милитаризация на Черно море, което пряко ще рефлектира върху България. Затова се надявам този конфликт да приключи възможно най-бързо. Затова и обикновени моряци не трябва да плащат цената на политическото противопоставяне. Всички страни трябва да се придържат към нормите на международното право и да не нарушават законните граници. Днес имате среща с синдикатите относно кризата в енергетиката. Какво ще им кажете? Каква ще бъде вашата позиция в Катовице, Полша? Напълно споделям тревогата на миньорите. Хубавото в случая е, че с синдикатите и с правителството сме на едно мнение. Парижското споразумение трябва да се изпълнява, но без завишаване на целите. Това е моята позиция, тя е отдавна известна. Такава беше позицията и на служебното правителство. Много преди това правителство. България трябва да съхрани работните места на нашите миньори, но и трябва да чуем ясна политика и ангажимент в стратегическа перспектива на нашето правителство към съхраняване на тези работни места на миньорите, но и към гарантиране на тяхната трудова заетост в една по-далечна перспектива. Затова аз имам въпроси и към синдикатите, и към правителството и се надявам да ги разискам. Координирана ли ви е позицията? Все пак остава 2-3 дни. Координирана е напълно позицията. Получих целият пакет документи, прият от Министерския съвет. Получих съответно разработено и изцяло написано моето изказване на английски език, което аз съм ревизирал, защото не ми звучи достатъчно убедително. Днеска ще го предложа на синдикат на Сока. До момента аз не съм чул ясна, категорична позиция и стратегия, визия на българското правителство за развитие на сектора на енергетика в стратегическа перспектива. Благодаря.